Ето какво трябва да имате предвид, когато се закупувате тротинетка. Първият въпрос, който задавам на клиенти, когато влезат в магазина, защото те се насочили към най-тежката и мощна тротинетка, къде живеете? В къща или в блок? Ако сте в блок, на първо място трябва да помислите къде ще държите тротинетката. Ако имате някаква стаечка, долу на първия етаж или на приземния, е добре. Но ако нямате, първо трябва да помислите колко стълби ще изкачите до асансьора. Второ, колко е голям асансьора, дали ще се събере тротинетката. Трето, във вас колко е широко, имате ли къде да я сложите. И четвърто, колко са ви големи мускулите, за да пренесете тротинетката до асансьора. Но ако сте в къща и имате хубав голям гараж, избирайте на воля. Следващия въпрос, който задаваме е по какъв терен ще я карат. Това е много важно, защото ако има някакви неравности по пътя, е по-добре да се вземете тротинетка с много хубаво окачване. Също така, ако има големи наклони, е важно моторите да са здрави, голяма силна батерия и няма да имате никакви проблеми. Последва е профила на E-Rider за час-две.